Чакай, на F5. Аз съм Дамастър, с мен е Болбол 21 и... Да. И ние снимаме сега клипове и двамата. Ще играем на Skywars 2. Да, на Skywars 2. И да започнем 3, 2, 1, 0. 0. Аз съм с тебе. Аз добре, че си взех бързо кит. Виждам там! Виж къде си! Да. Имам 5 диаманта. И аз съм с Gold Kit. И аз съм с голд кит. А вие къде си? Ами не сме при тебе. Ние сме на друго. Стига. Добре, аз имам по средата. Аз се взимам всичко сега. Аз имам 5 диаманта за сега. И аз имам 5 диаманта. Аз имам също 5 диаманта. То не мога да килна. Я тук няма дръзни. Я тук килна. О, майка, то пуснала. Мисля, че аз нямам лава. Сега ще лита. Аз съм при тебе, не се страхувай. Мечек, чакай, че това ми пусна лава. Сметим. Давай, аз съм по средата. Сега скачам на главата ти и това почва. Сега. Имаш ли пръчки, бе? Пръчки! Да. Хора, килнах го. Не! Аз имам 5 диаманта. И аз имам 5 диаманта. Аз ще си направя меч просто. Дай на мен, аре, дай. Вземи на мен, аз тук да пазя стоко. Добре. Дай малко дърво или там прежи каквото си дай, дай. Аз ще направя 2 дъма меча. Добре. Моя. Хора, не ме килвайте. Идвам по средата. Ама ти не си при нас. Направи ли дъма мече? Да, ето ела. Енчантни си го. Аз го енчантвам. Имам ендър перла. Enchanting table, златна ябълка. И аз имам Speed Potion и брония и златна ябълка. И това е. Да се биеме. Звънете. Тук съм. Вие там? Ало, да без прато, да без... Вие там ли сте? Да без прото, чуй се, ние сме в Soulplex, ако искаш ела с нас да играеш. Къде? Soulplex, Skywars 2. Скърлъс ден! Идвам! Ама не си- Изчакайте ма! Ние сме започнали вече да играем. Добре бе, вие къде сте? Аз мога да разбира. Ти си при нас. След наприяре имаме вече 10 дъма. Стига някой... Чак. Това ще ми трябва. Василе, Дялко! Дялков! Да. Изчакайте ма само за минутка, че нещо да бъде. Виж какво направя. Неща често става ми Чакай. тежко, бе. Ще излезеш ли, Ваня? Дайо! Аз май трябва да умра. За да дойда при вас, нали? Ма някой умря ли? Аз го целя. Беше в починка и то. Давай, отивай ти да го биеш с... Шалки. Да при мене. Така да казват толкова. Добре, Бихме го! кой умра от вас? Цял ден, не. Ох, Тук съм, вътре съм! Не, чакай, не съм вътре! Хора, Събирай дъмато, бе. еми да, аз взех сега си правя броня. хора, Бутушки ми трябва и каска. Ей, аз съм имал бутушки. Нищо. Айде да слагаме в честовете ненужните неща. Имаш ли XP? Да. Добре. Я XP. Пул дъма, брато, пул. Ти си цял. Дъпа. Целя.
Няма се биеме, не! Свихаме! Ти умря ли? Да, и тук съм. Да, ето те. Айде, аз съм на Чакай, скала. чакай, чакай. Ние Чакай, с него. Поредица направо. Скачаме ли? Не, чакай да изчакаме още хора да дойдат. Като... Да без това. Добре, айде, аз съм. Пред портала. Да, ти си тук. Да, да. Само един човек чакаме да без първото. Това ти си на... Хора! Да. Не мога човек, защото много са бъгнали. Еми, айде на 3 скачаме. 1. Чакай, звънят ми. Айде, скочи. Ало. Георги, сега се оправи микрофона, бе. Да. Да си. Абе, човек, тук няма... Играем на Skywars 2. Кой сервер си? Soplex. Хора, тук няма никакви тестове. Хора! Да, хора. Това трябва да знам, че майка ми иска компа и заради той. Хубаво. Чакай. Василий, ще Имаме Звънете ми, само да говоря с двама човека. Мене. Аз па нямам как да дойда там. О, то долу имало такова! Не успях. Къде си? Еми аз падам от света. Идваме и сега. Аз съм извън света. Аре, ела. Добре. Да скачаме на Ти, what the f... 1, Чакай. 3. Чакайте ма. С теб са. Ясе. Чакайте, бе. Що скокнах ти? Ти къде си? Чакайте, ма, сега Ти си така. Скачам. Аз на средния остров ли съм? Не. Средния горе. Скачай. Добре, айде, аз съм вътре. Добре, ти си при нас. Тук има... Внимавайте, някой може да дойде. Аз при кой да отида? Аз скачам нагоре. Това съм аз, виж. Аз отзад съм. Това съм аз, не дей ма килове. Къде? Еди, Кой? 1, 2, 3, няма килове. Това съм аз. Добре, някакъв мелодра, бе. Хора сме в момента. Това съм аз, не дей ма удря. Ама ти горе ли? Това съм аз, не дей. Абе, не дей ма удря, бе, това съм аз, бе. Абе. Ти викам, не дей ма удря, това съм аз, ти па ма удря. Видих някой хора. Ти мене уби. Колко хора сме в момента? Мене уби. Кажете ми, бе. Някакъв е тук. Падай. Някакъв играе. Добре. Защо ме уби, бе? Аз ще спитвам, тук че съм... Паднах от света. Леле. Умрях. Къде сте вие? Аз сега падам, Аз съм пред портала. Хора, чакайте малко, ако обичате. Аз съм преди други знака. Ама те не са есенски. Да. 1. Скачи мене. Добре, скача просто. Чакайте, бе. Падай, умирай. Ти падай. 1. Еди, 1, 2, 3. Еди, 1, 2, 3. Чакай малко. Еди, 1, 2, 3. Да. Ви сега, това съм аз, не дай ма килва, ма защо ма килва на другия път? Не знам, че ти яде. 1, 2, 2, 3. До времето. 3. Аз скачам тук, подскачам. Не. Кой той е? Кой играе мата? Ние тримата си останахме. Стига. Хора!
Вие Хора! Да. Знае, има ли, да? Вие сме на Skywars. Някаква пушка хакери, вие смислите са. Аз с скина на Харито тук до мене той и не можем да мърдаме. Да. Чакам лошите. Хайде да си говорим тук. Хайде да си говорим. Хора, после ще отиваме ли Survival? Може да Да, да, аз съм се обадил. Стига бе! не влизаме всички. Пишете хуб, бъгна се, пишете хуб. Добре. Хуб пиши. Хуб. Аз знам една яка игра. Виждате ли ме, аз поскачам. Ето, къде си? Аз поскачам. Ама къде Я си? покачаш. Аз не те виждам. Аз съм там, къде бях с един. Добре, вижте сега. Вижте сега, влезте на серия. Чакайте! Къде сте? Влезте на... Чакай, че падна. Skywars 1. Изчакайте малко. Аз съм в Skywars 1. Не, влезте, знаете ли къде е? Влезте в селянина, там има много яка игра. Чакайте мале. За съжаление, аз само гледам. Ама къде да Ти си тук, сега се разпалиш. Айде, играйте бързо, къде сме? Бързо трябва да трепим зомбитата. Ако убият всички, зомбитата, ако убият селените, губим игра. Ама къде да влизам? В вилиджера. Villager Defense. И гледай Харито. Аз съм... Това е Лобос 21 Хари. Аз съм мис Рафаел. Да. Какво трябва да правите? Вися, зомбитата ни трябва да убият всички селени. Ако ги убият, край гейм овър. Аз тук ще удрям. Аз тук ще стоя. Това е моят път, който иска да идва. Някой да ми хелпни. Съм аз. О, май. Зомбита! Хора, не разбирате ли, чакайте малко. Не. Аз се качвам горе да предпазвам вилиджерите. Окей. Да, един вилиджер, аз помня има място. Някой да ми даде един някакъв меч. Моя е нечутливост 10. И моя е нечутливост 10. На мен ми трябва нормален меч, да не е инчантно. Тук какво трябва да пазим? Вися, Еге вилиджерите. Еге са моите приятели. че зомбитата, ако килнат вилиджер... 1, 2, 3. Да. Ела тук при мене долу да пазим от зомбите. Аз съм пред вратата. Чакай, аз идвам, къде сте? В една къща. Ето, да. Хора, ще умрете ли? Не. Аре бе. Елате на Skywars 2. Олеле, отворих вратата. Олеле, идват зомбите. Аз сега ще пажа тук отпред. Ама къде сте? Във всяка къща ли мъчки? Искаш ли храна, бе? Към? Това е следващото. Какво? Идват хора. Кой иска храна? Аз имам. Останаха 25 ли почва пак? Хора останаха 11 селени. Аз съм до спалнера им. Олеле, колко зомбите идват. Олеле, help me. Helpнете ми. И някой на мене да ми хелпни, че аз веднага ще умра. О, майко, не. Добре. Един ми хелп. Ядка. Свежи 2 часа с... Аз имам 106 орб. Аз ще излизам от тук. Няма какво да правя. Хора, аз дойдох при вас. Браво.
Кой запишува едното БГ? Кой няма кръв? Кой няма кръв? Кой няма кръв? Кой ме атакува? Кой няма? Зомби! Кой няма кръв? Кажете ми кой няма кръв. Еди, 1, 2, 3, имаш ли кръв? Защо? Ей ти една полшенка и я използвай когато нямаш кръв. Ела отвън. Дай ти на тебе една полшенка. Зомби в къщата! Затваряйте тия врати. Не мога. Само в тази къща ли има вилиджър? Какво викаш? Само в тази къща ли има вилиджър? Май не. Не, има и в други къщи, но не знам. Защото има... Хора, ти имаш ли кръв? Ти имаш ли кръв? Нямам. Ето ти на елатка. Сега имаш ли? Да. Има още зомбите. Не! Оставете ги да идват тука. Тежко ме става. Аз тук си говоря с вилиджърите. Бой! Излизам. Аз влизам. Къде е спалнана? Спит зомбита. Някой ги пива, Антфа. И от небето ли падате? Хора, защо лагна? Огнена защита ми е каската. На гръбник. Чакай сега, аз имам си енчант на брони. Аз енчантвам. Нямам вече. Трябва ми още XP. Още ми трябва. Не трябва да еш много. Стига. Просто става тежко, аз не точно. Има още 11 ли? Елатка. На. Кой искаш? Един вилиджър е на свобода! Не знам, аз железата са го мотаят. Аз излизам от тука. Аз пиша хуб, защото тук много насича. Тук е много лагере. Да, аз излизам от тук, напиша хуб, даже лоби написах. И отивам на... Чакайте, аз идвам, чакайте. Къде? Отивам на... Хора, чуйте, после искате ли в моя сервер? Добре, после. После. Добре, чакайте и си пусна сервера да се зареди. И сега отиваме на Skywars 1. Едно или две? Едно. Аз май няма да мога да влеза. Защото трябва да си пусна това. Айде, чакам ви. Ето, обърни се. Чакай. Виж ме, Харито. Качвай се горе. Как? Ето тук по стълбите, има си прости стълби. Да. Добре, тай. Ние сме горе. Ето, аз съм. Ние сме всички, които снимаме. Аз ще позна F5 да направим аз снимаме. Елате. Чакай, аз ще направя, чакай. 3, 2, 1. Чакай, че аз не съм се съгласен. Чакай. Добре, давай. 3, 2, 1.
Готово. Това сте пичовете хора. 1, 2, засилете се и... Не, знаеш как се прави, вися. Старт! Чакай, Ще скачам. Чакай, гледай. Я, къде си? Ти си до мене! Веднага ще нямаме си, чули? Ще бъдем тим. Вие къде сте, бе? Влизай в портала, бързо! Аз съм влезнал. Значи си в нашата, където сме ние. Върди хора. Ще те там стопки. И почнахме, точно сега. Добре, аз служих айтемите. Някой има ли Ендър Пърл? Аз не. Да, стига. Отивам по средата. Не отивай по средата, ще убият. Няма, не се бой. Разбира се, че ще убият. Абе, кой ма бутна? Казва ли ти нещо? Чакай, аз идвам към вас. Добре, аз се качвам там горе по столбичката. Чакам. Има някакъв там на твой остров. Има, бързо, идвай! Бегай, бе! Ще умреш! Ще спася. Няма километра. Елатка, виж горе на столбичките, виж горе на столбичките. Виж горе. Еди, 1, 2, 3, горе. Айде да скачаме, бе. Какво? Аз съм умрял, айде. Да отидем на стълбичките, елате на стълбичките, да се засилиме пак. Добре. Скачай, не спирай. Давай. До 3, 1, 2. Сега искам да файтарева. Скок! И аз съм при вас. При вас съм. Къде сте? Аз не виждам никой до мене. Виж, аз Няма виж никакъв познат до ясно. мене. Няма никакъв познат до мене, значи килвам всички. Аз бутна, ако идваш, казвам ти. Ще бутна. Започнах. О, имаме интерференс, телепортвам се до някой от вас. Айде, бързо. До който се телепортваш, му дам още на голдения блок. Това съм аз, не да има удри, моля ти се. Това съм аз. Кой си ти? Абе, аз съм това, бе. Ето ти голдения блок. Айде бутами хора, айде бутами хора. Чакай. Аз ще енчантвам. О, не падна. Кой падна? Ти ли? Не, ония, там падна. Добре, ти ме пази, докато се енчантвам меча. Давай. О, на моя Skywars има дъма. И при мене. Аз пеям 2 перли. What the fuck? Паднах. Аз стоим там горе на столбичка. Аз съм пък. Чакаме да свърши. О, yeah. О, май гот. Там работа ще може да летава. Хора, Айде. Виж ме, аз съм по средата. хора, Аз виждам някой. Това съм аз, да. искам да ви питам. Добре, искам да Виж ме, аз съм при тебе, не ме удряй. Искам да ви кажа, Ето, това съм аз. че като влезем в моя сервер, искам да внимавате много, защото Herobrine имате. Herobrine. Вие знаете ли за това? Да, знам го. Колко е смешно да бъдеш най-отгоре и другите да умират. Ама не е яко да умираш.
място. Кой? Който ови. Добре, ела тук, еди. Виж горе на столбичките. Чупи. Виж Аз горе не на победих. столбичките. Виж. Кажете ми, че аз съм победил. Кажете ми, че аз съм победил. Тук съм, виж. Ела тук. Ела тук, бе. Това съм аз. Ей, то колко го знам. То го познавам, той ми е бил приятел преди. Айде скачаме. 1, 2, 3. Чакай, не! Абе, що ме извика, бе? Не, аз съм вътре, бе. Ти си до мене. Съединяваме Ти си до мене. и почне да бием всички наред. Без нас. Да, знам. Ама да ни забравиш, че това съм аз. Да, няма толкова. Добре, веднъж започва. Да, кой влезна по сега? Добре, започва. Yes. Аз О, победих имаме ли? Ендър първо. Аз победих играта. Имам Ендър първо. Имам 2 Ендър първо. Телепортвам се от теб. Чакай. Телепортвам до тебе. Това съм аз. Чек за сцена. Работна маса имаме ли? Не? Не. Аз имам мен. Чакай. Окей. О, майко, не съм погледнал за другия чест. Чай, че не погледнах за другия чест. Чакай. Има бутей, чули? Добре. Аз имам чест. Взимай Добре, всичко, какво имаш. Ай, повърти, че идва някакъв. Идва, бе. Идвам колкото бързо мога. Идвам, още малко. До тебе ли съм? Да, до тебе съм. Чакай. Чакай, бе, не бе, ти мене. Ти мене оцели. Ой, как бе? Я пърни долу, Херобрайн, чо. Не мога да стигна. Абе, пак хвана. И аз мога да играя тези игрички, не мога да освен. Велико е. Човек, дай ми лавата. Ето ти нещата, вкарвам ти битка, дай ми лавата. Умирай. Ай, човек, килна го. Не, паднах. Ем го килнах, паднах. Ай, пак се скача. Давай, 3, 2, 1, скача. Чакай, не! Я вече скоптах ви. Ама аз няма ви чакам тук 100 часа само за да дойдете при мене. Къде си, бе? Там където бях. Винаги. Победих. Аз победих вече една игра и ви чакам там. Ето. Айде, аз падам. Айде. Идвам, ето, падна. На 3. 1, 2, 3. Чакай, къде? Скочите ми. Да. Аз съм до тебе, виж в лявата страна. Виж лявата. Аз съм до тебе. Аз те видях. Имам Ендър първо, до кой се телепортвам? Ако искаш при мене стали. Чакай, сега съм телепортна поне си до тебе. Има някой там. Къде? Ето, аз съм до тебе, аз съм горе, ето. Добре, аз и такова ме експит. Чакай, ти оставя няколко неща. Ето ти честплейт, ако искаш. Дай. Ето ти експи още. Къде е честплейта? Не знам. Добре, сега как ще отидем там? Чакай, трябва да си направим силни неща първо. Диаманти, не, тук няма дърво. О, този човек, аз имам този да отчувам. Доста имам го килвам. Добре, Сигурен съм. Дай, ще успееш. Ето ти, да. Ето ти те работи.
Човек, ети те работи да ни умра, като умра, вземи ги. О, как ми е джамнато това. Я, какво ми даде? О, той е там. Я падни долу, бе. Я падни долу, сега идвам да спукам. Сега идвам да спукам, бе. Лава ли ще ми фърляш, бе? Лава ли ще ми фърляш, бе? Искаш ли да гориш, бе? Искаш ли да гориш? Искаш ли? What Умря, нали? Не съм. Той ще ме кили. Паднах. Кой падна? Аз. Добре. Аз чакам, аз отивам само при ония остров, е тук. Където е Еди 1, 2, 3. О, имам 5 диаманта. Без да се биеме. Чакай. Стига е. Мисля, че само са ние двамата трябва да се биеме. Маста се. Чакай, после ще се биеме, после. Има ли честове някъде? Чест. Дай ми диаманти. Добре, Тимчо. Да, ма ти имаш цяла броня, аз само каскам. И 5 диаманта. Не мога нищо да направя. What the fuck? Oh, shit. Само ние двамата сме, ти къде си? Ето те. Ще килна се. What the? И двамата хакове, и двамата... Браво. Не е то мен, бе. Стига, е. Кой ще ме килне, бе? Сега влезам в чудил. Това сега те ще видя, бе. Но, не съм знали. Ало, тук ли сте? Да, тук съм. Ох, спасен съм, май. Хайде, започва игра. Ти къде си, бе? Умря ли? Не, аз започнах нова игра. Добре. Защо? Я се опитай да ме оцелиш. Аз не съм вътре, бе. Абе не, Еди 1, 2, 3. Окей. Айде, лави, че никой не може да ме хване, като съм се скрил така. И никой нищо не може да ми направи. Нищо. Трябва ми гъби. Ани, трябва ми пръст. Трябва да ми блокчета. Ми даде ви сега. Ако няма ти мамата. Ако съдъсвам, аз само съдъсвам за една игра. Добре, къде сте? Не питай. Що? Защото аз съм скрит. Къде сте? Покажи се, господине. Няма ме намериш. Господине, къде си, бе? Ела ме намери. Поне дай Джок. Къде? Обърни се. Така. И? Погледни нагоре. Обърни се и погледни нагоре. Така. Виждаш ли ме? Абе не, ела бе, виж ме. Виж. Никъде. Никъде не те виждам. Абе, я се обърни. Чакай, връщам се. Не е там. Към тук. Абе, ела по средата, отиди по средата. Това съм аз, бе. Ето. Еди 1, 2, 3 и виж ме. Чакай. Горе ли си? Къде си? Да, горе. Добре, аз що не мога да Няма да... По-добре да не идваш. Вися, казвай студено. Студено е, че... Леко топло.
Топло. Само не ми казвай, че аз ще победя. Топло. Ама аз знам къде си, бе. Топло, горещо. Бе, къде си, бе? Погледни са нагоре. Да. Къде бе, човек? Къде? А той ме вижда. Умирай. Ма къде си, бе? Човек. О-о. Имам малък проблем. Къде си? Къде си, бе? Не питай. Да не си там горе? Не. Казвай топло, студено, лава. Топло, горещо, гори. Гори. Умирам, гори. Умирам. И добре де, как стигна там горе? Умирам. Ти къде си? Вися. Нали ме виждаш? Не. Нали ме виждаш? Къде си? Абе, къде? Няма ме хванеш. Къде си? Няма ме хванеш. Я чакай, ма. Чакай, сега аз съм десета. Там беше се скрил братовчет ми, ма не спомням къде беше. Някъде е тук идва. Ей от тука, се засилвах от тука. И от тук бях го видял някъде. Ти се ей към тази сграда, нали? Ей към тази тук, нали? Да, точно тая съм. Да. Ето там горе, значи се качи. Добре, сега идвам. Сега те разбрах къде си, ма. Къде си, бе? Сега отивам при тебе, бе, човече. Успокой се. Сега идвам при тебе. Аз не искам да го убивам. Ма добре, де, къде? Ама това ли си ти, Еди? Да. Това си ти, няма ме биеш. Ама ти играеш в игра, бе. Да те бутна ли? Искаш да те бутна, Еди? Добре, ама не ме удряй и ти. Много да проблеми на другото сутрин. Ти това ли ще ми правиш, бе? Ще ми правиш добра ли? Ставиш го, кажеш си, привлек, какво ще ти деш, ако прави? Нагъна. Това пъти е били. Нагъна това. Вървало това е. Аз съм много слаб, разбира се, че ще умра. Айде, 1, 2, 3, скачай. Скачай, бързо! Скочих. Къде си? Да, ти си тук. Добре, чупи се вълна. Не. Спях. Ти не си до мене. Не можах, аз умрях, ай, умирай ти. Добре. Умрях. Добре. Ама чакам ви на Skyward, Сехо. Ало, тук ли сте? Да. Не само ти, хакер. Чакам. Кой е тук? Виж, аре, скачаме на 3. 1, 2, 3. И аз съм при вас. Аз ще ви направя на нищо тук. Събием ли, бе? Не. Ако останем ние тримата. Ама що не говори някой? Що никой от нас? Що не говори никой? Аз говоря, ето, говоря. Да, ама не. Ама някой май не говори от нас. Може. Някой не ни харесва. Тебе не те харесва, не. Абе, аз говоря, бе. Говори. Аз чувам само... Не, бе, човек. Аз ще ви заботна в пажината, ако дойдете тук. Абе, не, бе, човек, просто бях заглушил за малко, искаш да видя. Бях заглушил. Айде. Другите хора къде са? Чакай, аз имам Ender Pearl. Къде? Кой ме удря, бе? Кой ме? Умрях. До кой се телепортва? До кой? Аз съм умрял вече. Браво, аз нямам мило. Искам да спечеля този път.
Значи как беше? И Нендър първо бе. И кой се телепорта? Абе, аз ще го направя по средата. И направя... Аз ви чакам моя приятел да каже нещо, който е Чар 99. Да кажеш нещо. Аз не съм Шар, аз съм Васил. Само Шар. аз чакам Чар 99. Той, който е в разговор и мълчи. Ало? Ало? Дави. Ало, Чар 99. Кой се бава на бяло? Ало, 1, 2, 3. Не, Ало, кобе. ало, Кобе. ало. Кой? Не, ти бе. Ало, Айо. ало, О, what the fuck? ало, Мария. Ало, обираш тия. Няма пълен пасиен. Падай долу. Падай долу, чувака. Падай долу. Кой падна долу, Аз падам. Падай сега ти. Падай ти, викам. Бързо, човек, падни след 15 секунди. Падай! Ти можеш! Ета! Къде Я долу! Аз умрях. Къде сте вие? Ние паднахме, бе! Къде сте бе? Абе, ние паднахме. Подняна тази нашата. ние играем? Да, ние играем. А, ти бе. Баба, Паднахме, а играем. Що, Яри? От мене.